thanks to us for the participation of our lecture day. Now the program will continue with a short movie about architect Georgi Kuzarov. It will be presented in Bulgarian, so in need of headsets, you can find them in front of the hall. Have a nice watch. Книгата архитект Георги Кузаров, човекът, туристът, творецът, се появи на книжния пазар преди около 2 години. Това е Софийският дом, в който на 11 март 1953 година завършва земния си път един голям българин и ерудит, архитект Георги Кузаров. Завършва го унижен и оскърбен, защото след масовата национализация в края на 1947 година къщата му е отчуждена. На него и на многочленното му семейство е оставена само една стая. Но дори в този драматичен и труден момент, Георги Кузаров не губи присъствие на духа. Успокоява вайкащата си съпруга с думите: жена, стига си плакала. Като са ми взели имота, да не са ми взели и акъла. За щастие, акълът му е запасен и въпреки неблагоприятните условия, Георги Кузаров съумява да завърши и предаде запечат най-значимата рожба на своя изключителен интелект и талант – студията си за легендарния възрожденски майстор Никола Фичев. Нека припомним – годината е 1953, датата 11 март, когато даровитият творец, архитект Георги Кузаров, напуска този свят. Изминали са само 6 дни от смъртта на Сталин и зловещата сянка на сталинизма продължава да се усеща навсякъде и във всичко. Нищо чудно, че в тези дни на смути, престорена скръп за вожда на народите, кончината на Кузаров минава незабелязано. Едва след месец и половина, във вестник Техническо дело, се появява съобщението по този повод. След още един месец, подобно съобщение откриваме и в списание Строителство и архитектура. И двете съобщения започват по един и същи начин. Почина най-старият български архитект. Най-старият? Като че ли това е било главното му достоинство? По-нататък обаче и в двата материала заслугите на архитект Кузаров са отразени обективно, макар и с някои странни оговорки. Но не са спестени похвалите за неговата ерудиция, родолюбие и разказваческа дарба. Кой знае защо, независимо от тези словесни признания, богатото книжовно наследство на архитекта постепенно потъва в забрава. Едно знаменателно събитие за рода Кузарови е свързано с освещаването на Софийския дом на архитект Кузаров през януари 1928 година. Това е родовата среща на фамилията Кузарови, на която е представена една прелюбопитна книжка, озаглавена «Родословие на фамилията Кузаровци от Сливен». По ирония на съдбата, благодарение на тази малка книжка, ние разполагаме с повече достоверни сведения за родителите и далечните предшественици на архитект Георги Кузаров, отколкото за собственото му детство и юношество. Неговият внук Георги Стоянов, син на дъщеря му Йонка,
си спомня, че като дете виждал дядо си често да пише в една тетрадка. Веднъж на въпроса му какво пише, той казал: тази тетрадка е целият ми живот, дядовото, моята автобиография. Но това ценно живото описание е изчезнало незнайно къде, заедно с богатия му архив. Нека да се върнем към родословието на самия архитект Козаров. Негов баща е правнукът на Хаджи Кожук, познат в Сливен като Симеон Козаря. С козарство обаче не му провървяло и той се препитавал основно с лозарство и абаджийство. На младини бил сред най-близките другари на легендарния войвода Хаджи Димитър. Те израснали в две съседни къщи. Твърди се, че вечерта преди излизането си в Балкана, войводата прекарал именно в родната къща на своя побратим Симеон. За тази дружба Симеон говорил с гордост и умиление до края на живота си. Бил голям поклонник на всичко българско, но много своенравен и непрактичен. Но имало нещо, с което бил прочут. Със своето сладкодумство, заради това си изкуство, е имал честа да стане лалабаши. Нещо като любим събеседник и съветник на сливенския кадия, върху когото имал голямо влияние. Благодарение на това, Симеон Козаря успял да спаси от бесилото бащата и братята на Хаджи Димитър. Казаното ни подсеща откъде архитект Козаров е наследил рядката си дарба на увлекателен разказвач. Не по-малко речовита е била и майка му Ангела, дъщеря на знаменития сливенски майстор Тодор Карахристов. На 22 март 1872 година семейството на Симеон и Ангела се ражда последното им дете. Кръщават го Георги. За съжаление, за детските и ученически години на Георги Козаров не разполагаме с никакви писмени свидетелства. Знае се само, че е завършил с отличие първа мъжка гимназия в Сливен и че е бил между най-изявените ученици. Единственият писмен документ от юношеството, който открихме, е написаният от самия Георги отчет за проведен 12-дневен туристически поход под негово ръководство. Излетниците, изминали пеша повече от 240 км, посетили много исторически забележителности и повечето вечери спали на открито, припомняйки си легендите за хайдути, бродили някога из тези гори. След завършване на гимназия, Козаров учителства известно време в Хасково и Ямбол, с цел да събере малко пари и да продължи образованието си в чужбина. Избира архитектурата за свое поприще, може би под влияние на разказите за прочутия си дядо Тодор Карахристов, който е бил не само вещ строител, но и голям резбар и архитект, макар и самоук. От него, вероятно, е наследил художническия си талант. Младият Георги Козаров следва първоначално в Мюнхен, после се прехвърля в политехниката в Штутгарт, славила се с висок авторитет по онова време. В нея той се дипломира в две специалности – архитектура и строително инженерство. Завършил престижен германски университет, младият архитект и инженер много скоро е назначен в общината на град Сливен. Но там остава само няколко месеца, защото му е предложена работа в Министерството на обществените сгради, пътищата и благоустройството в София. И трите сфери го интересуват като професионалист и граждани. Щастливият случай му помага. Възложено му е да събира материали за подготвения по това време музей на българското възраждане, което му дава възможност да обикаля прочутите ни възрожденски селища, като по-дълго се задържа в старопрестолното Търново. Участва и в конкурса за мавзолей-паметник в Плевен и получава поощрителна награда. Но първото предизвикателство, пред което се изправя като млад архитект, е участието му в конкурса за сграда на бъдещия музей на възраждането в София. Реших да отдам почет и искреното си възхищение на Кольо Фичето, този самороден гений. Като включих в моя проект характерни архитектурни форми и елементи от неговото наследство.
Защото смятам, че те най-красноречиво изразяват духа и стремленията на възрожденската епоха. Георги Козаров се справя блестящо с задачата на конкурса. Получава най-високата оценка от комисията, оглавявана от именития руски архитект професор Померанцев, автор на проекта за катедралния храм Свети Александър Невски. За тази висока оценка допринася изобилието на мотиви от български характер в този наистина впечатляващ проект, който притежава и редица други достоинства. За съжаление, той не се реализира, защото идеята за построяването на музейната сграда скоро е изоставена. Още от самото начало на професионалната си кариера Георги Козаров се доказва като талантлив и перспективен професионалист. През първите 3 години той прави проучвания на ценни обекти от археологическото и архитектурното ни наследство. Публикува поредица от научни статии и съобщения, които бързо привличат вниманието на специалистите и на широката публика с важността на описваните обекти и с професионализма на начинаещия все още автор. Заслужава внимание една интересна статия, озаглавена «Разходка до Никюб, Никополис ад Иструм». 12 ноември 1898 година беше денят, в който ни се вдаде случай да се отправим към древният римски град, построен от цар Траяна за спомен от победата му над сарматите. Но когато приближава руините на Никополис ад Иструм, античен римски град, основан през 102 година от новата ера, младият архитект е потресен от варварското разрушаване и разграбване на археологическите останки. Вместо учени и археолози, на обекта той открил няколко групи селени, които без свяни притеснения товареха на волските си коли огромни каменни блокове, като за разрушаването им използваха дори барут. Козаров не останал безучастен към това варварство. Веднага потърсил кмета на селото, стигнал и до областния управител и Министерството на просвещението. Създаденият днес музей на открито на това място е нагледно доказателство, че усилията на архитект Козаров не са отишли на празно, макар че само малцина знаят за неговата решаваща и компетентна намеса в този случай. Пред факта, че Никюб е така варварски разрушен, трябва да съжаляваме. Но за той, дето и днес се разрушава, ние не само трябва да се срамим от назия си и от потомството си, но и да помним, че грях ще тежи на съвестта ни пред общочовешката наука. Научният интерес на Козаров е привлечен и от друг паметник с огромно значение за изкуството в българското средновековие – Боянската черква, наречена на двама светци – Свети Никола и Свети Пантелеймон. Той е между първите български учени, които забелязват високата художествена стойност на стенописите в черквата. Прави прецизни чертежи и скици на сградата и не одобрява допълнителното й застрояване, което е нарушило нейната естетика. Цялата църковна вътрешност е живописана с скъпоценни фрески, доста добре оцелели, защото далеко надминават фреските на Великотърновските църкви. В софийския си период младият архитект проявява професионален интерес към параклиса в центъра на София, Свети Георги Новий, днес известен като Ротондата. Всяка проучвателна дейност, свързана с архитектурните старини, Козаров подчинява на благородната идея те да бъдат опазени от разруха и съхранени в автентичния им вид. На пасаж Свети Никола се намира най-старата християнска църква в България – параклисът Свети Георги Новий. Заедно с древнохристиянският храм Света София, те са едничките най-важни монументи в българската столица. Те са живи свидетели на историята на Балканите. Сред статиите на Георги Козаров по това време, с оригиналната си тематика и особено с ценни наблюдения и изводи, засягащи важни страни на българската народопсихология, се открояват Тревненските зографи и резбари и най-старият архитектурен конкурс в България.
В тях той остро реагира на ширещия